Още един! Зад колата е легнал. А, ти да видиш. Смока ли го? Да, викам чай да про... Лутвите. Оп, оп, оп. Един е долу. Опет, е там, давай, давай, давай. Аз го смъкнах. На жълто, на жълто. Нокнал го. То сме от тях. Минута е нокнал. Е там е машина. Охо, и двама. 10 кил. Ето го, Няма тука. фърс. Дели, ела ти давай фърс. Тука просто. Двама бяха. Добре. Е там. Падна. Натискам. Don't kill me, don't kill me! Ай, как не си ги видял, бе? Пак между нас си бил майката. Чувам аз, че някой лъпа. Долу на първия етаж са. На първия етаж са. Не, вляво, вляво. Добре ли е? Браво. Е, тук долу го нокнах. Умря. Ама аз му хвърлих смок и тръгнах нагоре и той... Тук вдясно сега. Да. Тук се затвори. Вдясно. Така. Да се знае. Ехе, пак си вратата не гледа отвора. Къде си, бе? На покра. Не, той ще му би, не се качай, не се качай, не се качай. Охо! Как го е? One-tap ли бе? Да! Как го направи? Да, бе, на тия къщи вляво. Не, то от тия къщи не. Гледай блока сега. Не мога да гледам. С какво да гледам на мотора? Какво видиш, бе? Да, бе, спири просто. Кола идва. Единия го свалих. Не, спри. Много е набит, много е набит. Той същия ли уби или друг? Друг. Метна се това. Той бил до мене, бе. На джама е. Би го. Браво. Да. Свалих го. Метам граната. Дай слезам долу. И аз мет. Оп, умря. Не. Браво, бе. Пъкнат е. На камъка. Маркирам му. А друг. Аз го видях. Другия къде е? Малко по-вдясно, така е. Някой дърво.
Някой да го дигне там его. Как? Сега трябваше. Умрях. Браво, бе. Значи беше с мини. Ето го плува. Е тука. Иди на оранжево. Нямам На да оранжево. Ти мапа трябва да го виждаш на оранжево. Той пиква е там на жълто. На жълто пиква. Не виждам от Тук около нас много хора. Има и отляво. На синьо. Плува тук във водата е. Ще излезе. О, на наляво. оранжево. Гледай, На тук са синьо. водата, само ти го виждаш. На синьо. Инста. Хубавата Синьо си, има да? двама. Двама са. Връщайте да ги фане. Нок на жълто, нок на жълто. Плюс крут. Той тук е на брега вече. Къде, Марти? Синьо. Жълто е ноктът, мисля, че са един отбор. Това е близкия нок на теле. Тия са ни гръб. Така че... Идвам. Идвам аз. Да ги варя от жълто. Един още трябва да идва. Лочо, Клозаре. Аре, падни, бе! Е, там се скри. Съборен. Съборен е тук. Браво. Другия е там. Е там. Ево до мене е на малко. Влезе тук в кенеф. Не! Няма. Спаси тъп. Не тъп още. И не фай. Кенеф е тук. Бек. Мята не. Спасихте, Адаш. Да го запомниш това, да си го запишеш. Мъртъв как не го чу, дясна вратата е. Да, бе. Убил с Бек твойка нещо. такова, бе. Как му затвори вратата, не може да стреля. Прехилна. Още един има. Навози го на Ще го сега. направи само. И го навози. Сега очаквам някой ден да нямам спирачки. Инженера на мисъл. Не. Дали ще до... Опа, е тук, до нас. Къде ти до нас, бе, брат? Е тук. Е там, двама са. Помощ. И линията на смока също. Ох, 509. Клозаре. Правим, чета. Смока има един. Оп, свалих един е там. Тук трябва да е. Горе. То се е наял така. Горе го чувам. Няма патрони. Влизам. Чакай. О, инста. Патрони има ли това? Има. Bring 'em from the yard.